1 милион кубически метра вода от язовир да бъдат използвани за напояване, разреши екоминистерството. Новият график за водоползването през септември вече е публикуван на сайта на ведомството. 2 милиона и 400 кубика са определени за водоснабдяване на Шумени Велики Преслав. 0,7 милиона за търговище, а 0,220 милиона кубика са за екологичен отток на река Камчия. Водата в водоема продължава да намалява и към момента на обем е 147 милиона кубически метра, а полезни Възможността е 207 милиона. Предвид ниския обем на язовира, ползването е редуцирано. Заявката за напояване се намалява от милион и половина на 1 милион кубика, се казва в документа. От екоминистерството отново посочват необходимостта от мерки за рехабилитация на альтернативни водоисточници и инвестиции за допълнително причистване на водите налични в язовира под санитарния минимум. Към момента обаче няма заявления за разрешителни за водовземане от альтернативни водоисточници.